ли? Я сърдичка, че да и момиченц. Или близначе. Ау, много ми. Ай, сега е на пипи. Баба Марта, заповядайте. Благодаря ви много. Да. Може да души. Айде, гледа. Добре дошли! Честита Баба Марта! Честит и другия празник. Драго ми е, че можем да се съберем на територията на Телерик и да празнуваме днеска. Първо, честита Баба Марта, да сте бели и червени като мартиничките и много здрави. Честит ни и другия празник, Деня на самодееца. Искам да ви поздравя с предстоящите пролетни празници. Преди всичко днес, Деня на самодееца, Баба Марта и другите предстоящи пролетни празници, 8 март, първа пролет, като ви пожелавам на вас, на вашите семейства, много здраве, бодро настроение, пролетно, усмивки, да сте живи и здрави, оптимизъм във всичко. Това е празник на българския талант, на българския дух, на любовта към творчеството, на непресъхващия стремеж на човека към красота и съвършенство. Мамо, мила мамо, мамо.